Думата философия, знам, може да звучи малко сложно, дори плашещо. Обаче всъщност тя е в основата на нещо, което абсолютно всеки е преживял. Образованието. Днес ще си говорим точно за това, как тези големи, абстрактни идеи оформят нещо толкова реално и важно, като класната стая. Но преди да влезем в класната стая, нека първо да си отговорим на един основен въпрос. Какво всъщност е философията? Защото като чуем тази дума, представата често е за някакви древни мислители в тоги или за супер неразбираеми книги, нали? Хайде да разнищим това заедно. Първо, и това е много важно, трябва да направим едно ключово разграничение. Философията не е просто да имаш някакво мнение или някаква лична житейска философия. Не, тя е строго дисциплинирано изследване. Не е и безпочвена спекулация, нито пък е религия. Мислете за нея като за методично търсене на истината, което се основава на логика и на разум. Ето и едно ясно, работещо определение, за да сме наясно. Философията е систематичното изследване на най-дълбоките, на най-фундаменталните въпроси, които можем да си зададем. Тя никога не се задоволява с повърхностни отговори, а копае надълбоко, за да стигне до основните принципи, които управляват всичко около нас. И този цитат от Жак Маритен улавя същината просто перфектно. В един свят, който е обсебен от въпроса как да правим нещата по-бързо, по-ефективно, философията ни кара да спрем за момент и да попитаме, а защо изобщо ги правим? Виждате ли? Тя измества фокуса от инструментите към крайната цел, към самия смисъл. И така, защо всичко това е толкова важно? Ами, помислете, науката може да ни каже как работи Вселената, но не и защо съществува. Точно тук идва философията. Тя запълва тази празнина. Тя ни дава онази рамка за критично мислене, за да намираме смисъл и да разбираме причините, които ни движат напред в живота. Добре, стига с теорията. Нека да видим как всичко това се случва в реалния свят, на практика. Сега ще видим как тези абстрактни философски идеи всъщност се превръщат в съвсем конкретни образователни системи. Погледнете тази таблица. Тя е страхотен пример за това как едно основно вярване за природата на реалността води до напълно различни класни стаи. Дали реалността е идея, тогава ще се фокусираме върху ценности. Дали е обективен факт, тогава ще наблегнем на науката. Дали е действие, ще учим чрез правене. Ами ако е личен избор, тогава ще насърчаваме свободата. 4 различни свята. Да вземем идеализма. Тук крайната цел е да се развият умът и моралният характер. Учебната програма е пълна с история, изкуства, етика, все предмети, които ни карат да мислим за големите идеи и вечните ценности. От друга страна, при реализма, класната стая се превръща в нещо като лаборатория за изследване на света. Тук царя са природните науки, математиката и логиката. Целта е ясна – да се разбере обективната, измерима реалност. А прагматизмът? Това е идеята, популяризирана от Джон Дюи, която казва, че знанието всъщност е инструмент. Истината е това, което работи на практика. Затова и класната стая се превръща в работилница за решаване на реални проблеми. И накрая екзистенциализмът. Той поставя индивида в центъра на всичко. Образованието тук има за цел да помогне на всеки ученик да намери своя собствен, уникален път, да направи своя избор и разбира се да поеме отговорност за него. И всичко това ни води до, може би, най-важното разграничение. Разликата между научния и философския подход към образованието всъщност може да се сведе до 2 съвсем прости въпроса. Ето я и същината. Науката в образованието, педагогиката, се занимава с въпроса как, какви методи са най-ефективни. Философията обаче задава онзи по-дълбок, по-фундаментален въпрос. Защо? Защо този предмет е важен? Каква е крайната цел на това да го изучаваме? Едното без другото е просто непълно. И така, какво виждаме в крайна сметка? Виждаме, че философията е като архитектурния план на цялата образователна система. Първо, тя определя голямата цел. След това диктува какво трябва да се учи, как да се преподава и каква е ролята на всеки в този процес. Тя е основата, върху която се гради абсолютно всичко останало. И може би това е най-важното, което трябва да запомним. Без ясно защо, образованието се превръща просто в предаване на информация. Един механичен процес, лишен от душа.
Философията е това, което му вдъхва живот, цел и смисъл. И за финал, един въпрос за размисъл. Като се замислим за собствените си ученически години, можем ли да разпознаем коя от тези философии е доминирала? Дали сме били в класната стая на идеалист, на реалист, на прагматик или пък на екзистенциалист? Отговорът може да разкрие наистина много.